Те и барона взеха и не съм. Аре птиче бе да те, стареца дебел да те. Поне птиче цъкнах 10 бутон. Тей. Циганин. В истински живот. Той е. Вау. Не знам какво да ти Ти записваш ли по принцип? да записвам. А та лампа що пресветка постоянно? Моля? Твоята? Да. Не, и на мен така не пресветка. Защото Що съм- изгори. Защото съм фикарет турчина и пет късон. И булкалелеле къде. Съм фикарет турчина. Лампа там! Деви лампа. Гледа Кейтлин върху, толкова е зле. Колко съм лъки, колко съм лъки. Елис изнасили ли син? Аз ли съм добър, тя ли е слаба? Тя е слаба. Аз съм. Да, някакъв. Това е като приема. И като миня. Добре, майка ви, виж ги на двата на колко са е, пречука ги, тъвия просто пада тебе. Какво буташ кулата бе, сега ще дойдеш ще путна бе. Аре ла бутни кулата, аре бе. Аре бутни кулата. Аре бутни шибаната кула бе. Не можеш да бутнеш кулата. Не можеш да бутнеш кулата бе. Вълко се бъд майката и ГГЛП изи. Да, коник. Шокетен трябва да е. Нема, нуб! Добре, аз! Винаги ще има някой циганин, черен африканец, се бола да пушва бота. Винаги! Няма нито един момент, който да няма някой такъв мангал. Аре, умри бе, чернилко! Мах, такава. Само бяга, като трябва да си бия някакви пушките. Дето съм си купил за 1500 CS и ще се сипам. Вече минавайте цялата класия. И още не се щастя. Аре, още не кит. Аре, метни кит миньон, педерас. Нещо. Аре, съборете я бе, вижте я бе! Миньони нещастни! Черни лайна. Просто черни. Така бе! Браво, миньон! Славата, бъдещето на България. Просто както ти да го удари. Това беше най-хубавото изиграване. Аз аутлейнах си. Не съм аутлейнал, шибана. Ще дашнеш. Ще се дашнеш на... Много по-къв хубав репорт. Просто с това много ще го кажеш на